Около 90 души наброява населението на Кърнобатското село Добриново. Може би, защото са малко, хората тук са задружни и често се събират за общи дела. Техен двигател е кметския наместник Иван Линов. Млад човек с много енергия, който е решил да преобрази селото. Започнал е от парка, който е бил занемарен с годините. Сега стяга сградата на читалището, която до миналата година е била опасна за влизане. Кметът ни е много хубав. Никога не сме имали така. Аз не съм гласувал за него. Но намазах от почепката му, от първия избор. Бабата, моята съпруга, която вече не е между живите, вика с две ръце за Ваню и наистина по-добър не сме имали от него. Не че сега, защото той е тук. Нали? Но момчето се старае, първите дни му помагаме, даже някой път и повторна бригада, когато има. И на първия път бяхме събрали и аз се обещах, че ще му помагам. И бабата вика, абе, ти обеща на момчето, отивай, щомта вика, и тук толкова беше замърсено района. Една болка обаче тежи на местните жители. Тя е свързана с църквата Свети Димитър, строена през 1879 година и е паметник на културата. От години сградата е заключена, защото покривът е пропаднал и храмът се руши. За жалост, това състояние е от 50-те години. Аз, откакто застанах кмет, вече 7-ма година се боря. В момента вече имаме готов изготвен проект на Министерство, съгласуван проект на Министерство на културата и в момента тече кампания, дарителска кампания, вече повече от 2 години. Събрали сме около 37 000 лева, но са крайно недостатъчно, за съжаление, с тази инфлация, която е в момента, за да можем да почнем реставрацията. Кое е най-важното в момента за храма? Откъде трябва да започне ремонт? Най-важното е покрива. Покрива, затворили се самата сграда, вече вътре постепенно ще действа, но покрива е належащ, крещящо належащ. На църковни празници хората се събират пред храма, за да запалят свещичка. Мечтата им е някой ден това да става вътре в църквата, а не отвън. Имам уверението, че ако храмът бъде възстановен, свещеник ще идва периодично. Много е важна вярата. Тя ни крепи и ни обединява, казва Иван Линов.